И здравейте, приятели! В днешното видео ще играем Брокейвен с моят приятел Кунг-Фу Панда _9. В миналото видео също играхме Брокейвен и днес ще играем пак Брокейвен с него, но преди да започнем, се абонирайте и лайкнете това видео, нека да започваме. Ворал, що се обляка като момичевата? Добре, ресета, вземай къща. Вземай къща. Да, не знам тези тримата кои са. Чакай. Вземай къща. Който е. Не го знам кой е. Той е, амаре. Защо се обляка като момиче, като си момче, бе? Аре, вземай къща. Аре, вземай къща. Добре, сега. Къде си? Братар, спрели да го прави тези звукове, бе. И да, заваля дъжд или сняг, каквото и да е. Ти Танос ли си? Ворал. Добре, аре, вземай къща. Ти си Танос. Не, да, ти си Танос. Добре. Хора, трябва да чакаме още една минута, ще натисна пауза. Добре. Хора, продължихме видеото. И ти сега си Танос. Добре. Сега. Аре, скачам. Аз съм на тази къща тук горе. Ще слязна. Аре. Вземаш ли къща? Каква е тази къща? Добре, бе. Тук има скрито място. Да. Добре. Да сме румейтове. Сега. Кой на коя стая ще? Моята стая искам да е тук. Що е? Аре, добре. Ей тук. Не, тези две стаи може да са моите. Не, бе, тук съм. Добре, след това ще направим румтор. Добре, аре. Румтор ще правим след това. Аре, бе. Сега ще правим румтор. Не знам. Бате, аз къде сложих компютъра? Не знам защо. Аз наспамих 50 компютъра тук на не знам си къде е мястото. Не, бат. Добре, така е добре. Сега. Не тук, бе, бат. Не тук. Ето тук ще. Чакай. Тук нещо ми заби. Не да отива в леглото.
Да. Защо отида на най-гадните места точно? Аре. Аз тук още се опитвам 100 часа да сложа. Добре, така е добре. Сега. Тук сложим един PlayStation 5. Добре. Тук сложим таб. Да! Тук трябва да... Ама не с розово, тук е... Да, с бяло е по-добре. Сега. И тук е един телефон. И сега. Ще сложи компютър. Само, че... Тук. Да. Сега. Какво друго липсва? Камера ще сложа. Камера. Да рекордва. Тук. Ама не така, бе, бате. Да. За сега е добре. Сега. Какво ли друго да сложа? Сега. Врал, ти готов ли си? Добре. Сега. Аз май съм готов, не знам. Сега. Добре, тук ще сложа. Не. Ама не да отива в леглото сега точно. Да, така е добре. И сега... Враля, аз съм готов, само че това PlayStation точно не искам да е тук. Направи летящ телевизор. What the heck? Аз мисля, че съм готов. Ще те чакам. Сега. Не, ще добавя още неща. Сега. Тук. Сега ще добавя. Телевизор. Само, че има една огромна грешка. Къде ще го сложа? Няма им трябва точно телевизор. Не, чакай, мога да го направя летящ май. Сложа огромен. Yes. Ма не така. Така. Да. Трябва да е по-голям. Мале. Ама не, няма пак тази снимка. Сега не знам дали да добавям още неща. Аз съм готов. Сега. Няма да идва. Аз ще отида тук, на най-долния етаж. Тук баскетбол. И... Аре, гол. Май беше гол, не знам. Аре. Не, бате, ще карам 3 поинера. Не знам тук дали е даже 3 поинер.
Аре, баскет. Баскет. Баскет, бат. Добре, идвам. Добре. От сега видях да има нещо. Не може тук да играем баскетбол. Да, защо трябва да ме вземаш? Добре, добре. 2 плей бутона. Добре, ама врале всъщност. Добре, тук, добре. Добре, Врал, аз още не съм готов. Чакай, ти играй баскетбол, защото аз още не съм готов. Да, стаята не е огромна. Да, точно тук. Сега. PlayStation ми по-добре да е тук. Ето и тук ще ми е PlayStation. Да не е капибара, бат. What the heck? А компютъра ми ще е тук на леглото. Добре. Да. Добре. Чакай малко. Добре, аз тук имам green screen, нещо такова. Има скрин отзади. Да, аз ще се къпя. Добре. Да, сега. Почти до някъде. Сега трябва да съм... Стаята ми да е огромен геймър. Стая. Да, тук няма... Трябва да ми плей бутонове. Плей бутон. Ето. И още един. Готов съм. Добре, стаята ми не е огромна. Виж твоята колко е огромна. Той аз имам. То твоята стая е гигантска. По принцип. Добре, ама няма да спим заедно. Аз ще спя тук иначе. Ама аз ще спя тук. Сега. Добре, аре. Да. Ето. Аре, аз ще чувам тук на джакузито. Не знам, зелено. Адидас. Тук кой е? What the heck? Какво пише тук? Чакай. КБ, не знам. Аре малко навънка. Аре, нищо. Сега. Чакай.
Тук пак ще взема тая кола, само че... Аз... Къде да отиваме, аре? Ще карам с 55. Не съм се сложил на 55 колата. Аре, на 55. Чакай малко. Първо на първо. Искам да сложа... добре. Ето стана. Сега стана. Да, стана. Да, вземи си танк. Тук не знам си какво ще правиме. Аре, чао, аз бегам. Сега. Ще сложа колата в басейна. Ама, що е заключена? Аре, добре. Къде с тези звукове са? Ще спреш да ме стреляш от танка. Да. Чакай малко. Врао, изгледай видеото, като легнеш, виж какво става. Аз май излязах от мапа. Не знам, май излязах от мапа. Добре, хора, от нас, чао.